12 плюс 3. Едно решение на Централната избирателна комисия, публикувано в петък през нощта в един доста късен час, 23 часа и 16 минути, поставя въпроса дали ще бъдат депутатските мандати непредсказуеми. Това питаме сега нашия събеседник в следващите минути, Стефан Манов. Здравейте! Здравейте на вас и на слушателите на Хоризонта. Всъщност около това решение има един куп въпроси, но ако тръгнем хронологично да ви попитам първо, как си обяснявате това, че едно такова нещо се публикува толкова късно вечерта в петък, преди почивните дни? Логично е да се запитаме, че има нещо, което... Да, нека да започна от там, че методиката за изчисляване на изборните резултати е вероятно най-важният инструмент, който гарантира, че крайният резултат, който бъде официално обявен, съответства на подадените реално гласове на хората. Този инструмент от 20 години в България в общи линии не променян. Независимо, че през годините имаше промени на математическите алгоритми, спомняте си за Донт, сега е Хернин, Майер, имаше промяна и в бройката на избирателните мандати, тъй като на миналите избори имаше мажоритарни, те не участваха в този алгоритъм за пропорционално разпределяне на мандатите. Тоест става дума за нещо, което съществува от доста години, но то винаги е било единствено и само правено от ЦИК в условия на, нека нарека, пълна непрозрачност, за да не използвам думата секретност. Имам предвид, че въпреки многократните настоявания от страна на и политически партии, и неправителствени организации, но и от Венецианска комисия и от други международни организации, методиката да бъде вписана в изборния кодекс, както е по цял свят, за да няма съмнение, че някой се опитва на тъмно да променя правилото, да променя ключа, който дава разпределението на депутатските мандати накрая. Въпреки това нещо, това не се случи. Имаше заявки в изборния кодекс, ще го направим в първоначалните проекти, даже беше вписана методиката вътре. Лека по лека обаче ние се връщаме в стария наш български административно буквояден бетон, който се забърква в Централната избирателна комисия. Да обясним малко по-конкретно, за да стане по-ясно за хората. Това, което е променено с това решение на ЦИК, всъщност е този ключ за определяне на изборните резултати. Тоест, партия ще получи определени гласове на изборите, ще спечели еди колко си мандата, но не се знае от къде са тези мандати, от кой район, на кой ще бъде включен в тази определена бройка, която се дава в районите. Правилно ли разбирам това, което се е случило? Точно така. Всъщност това, което обикновените избиратели, а и доста експерти не разбират, всъщност това е, че избирателните листи, за които хората гласуват в съответния избирателен район, те имат доста вторично и косвено значение за това, коя партия откъде ще посочи ще излъчи своя в крайна сметка народен представител. Това се осъществява чрез именно този математически алгоритъм на ЦИК. Това, например, беше довело до неразбиране в предни години. Знаете, партии получили висок резултат в даден избирателен район, не излъчва депутат, пък друга партия, която получила по-малко гласове в съответния район, излъчва депутат. И хората не могат да разберат как. Ние гласувахме за партия А партия Б всъщност получи мандат при нас. Това е защото има една математическа формула, която след като се определи резултата за всяка една партия, този резултат е числеността на нейната парламентарна група. Говоря, разбира се, за партиите преминали 4% бариера. След като се определи числеността на тази парламентарна група, следва да се посочат кои ще са поименно избраните депутати, които ще запълнат бройката. Примерно от 15, 20 или 90 депутата, която е спечелила съответната партия. Това запълване на бройката
става чрез тази методика, така наречената втора и трета стъпка, няма да влизам в математически подробности, изключително е сложно. И всъщност така може да бъде възприето от хората и няма да сбъркат, ако го възприемат като една своеобразна лотария математическа. Дали един депутат ще влезе от Сливен или от Враца е всъщност въпрос на някакви стотни в дробни части по метода на Хернинмайер. Ето тази обаче, този ключ на разпределение беше радикално променен от ЦИК. И какви са притесненията сега и защо вие подадохте жалба срещу това решение на ЦИК? Ако се върнем на хронологията на събитията, ще се съгласите, че при положение, че указа на президента излиза на 13 март за разпускане на парламента, а ЦИК излиза на 15 март 23 часа и 16 минути през нощта, петък срещу събота, с готова методика и многостраннични нормативни документи, то очевидно е, че тези документи не са правени от 13 до 15. Това са неща, които се правят седмици и месеци наред. Проблемът в Българската централна избирателна комисия е този култ на секретността, този стил на работа, който продължава вече 20 години, въпреки че включително парламентарните сили само преди няколко месеца чрез промяна в изборния кодекс ясно заявиха, това трябва да прекрати. Трябва да има пълна прозрачност на действията на ЦИК. Какво значи това? Има текст в кодекса, който задължава заседанията на ЦИК да се излъчват онлайн. Това нещо е гласувано на първо четене в парламента юли 2012 година. Няма никакво разумно оправдание за това, че до днес ЦИК не е съумяла да пусне този онлайн излъчване на своите заседания. В понеделник госпожа Мадарова се оправдаваше, че е много кратко времето между приемането на изборния кодекс и това, което трябва да направи ЦИК по този въпрос, специално за онлайн излъчването на техните заседания. Но вие сте прав, че това не е решено онзи ден. Друго, което бих искала да ни обясните, по тази нова методика, може ли да се съмняваме, защото сега ще се съгласите, че сегашният момент на предсрочни избори е изпълнен с съмнения, спорове и подозрения около това какви точно ще бъдат изборите. Възможно ли да възникнат подозрения в тази нова методика, че съвсем тенденциозно ще се дават мандати там, където, така да се каже, листите на някои от партиите не са толкова неприятни за този, който ще разпределя тези мандати, за разлика от друго място? Изказах ли се ясно, защото все пак... Всъщност, абсолютно правилно сте забелязали какъв е проблема, говоря в технически аспект. Чрез промяна на методиката се познаваше от партиите и всяка партия, нормално тя си прави своите политически сметки. Тя знае как да си реди листите, защото очаква такъв и такъв резултат в този и този район. Смяната на методиката, на алгоритъма в 12 без 5, очевидно няма за цел да позволи една предвидимост. Точно обратното. Тя създава хаос. Никой не знае какъв ще е импактът, освен този, който разполага с металото, с алгоритъма, тъй като подобни сметки не могат да се извършват на ръка. Въпреки всичко, ние направихме някои проверки и оказва се, че методиката от математическа гледна точка не е изпипана. Има крайни ситуации, хипотетични, но все пак математически достоверни, които водят до това, че методиката не е сходима. Не може да се произнесе за краен изборен резултат. Значи това е нещо, което е абсолютна слабост на сегашната ситуация. Предвидимостта в едни изборни правила е основен принцип на Венецианската комисия, Кодекса по добрите практики. Само преди няколко месеца Европейския съд за правата на човека осъди България за едно старо дело, което се влачи от 2005 година на една партия, която тогава е гласност, която тогава не може да се регистрира в срок, тъй като
са променени изборните правила по регистрация на партиите броени седмици преди това. Ето виждате, че и европейските принципи, а и българското право, все пак то е в голямата си част вече европейско право, изисква от държавата като институционално понятие, това включва и ЦИК, да се води действието от една предвидимост. Ако направим паралел, ето в Кипър предвидимост няма, парламентът отхвърли. Не може да се въвеждат мерки, които подменят съществено правилата на играта. Още повече в 12 без 5 пред избори. Това създава единствено усещането у хората, че някой скрит някъде за дебели стени. Това също, което хората демонстрират от месеци и някои се самозапалиха и починаха, че все още в България има една зона на секретност. Това е Централната избирателна комисия, в която наблюдатели все още не могат да участват, тъй като те все още не са си приели правилата как да се регистрират неправителствени организации, за да бъдат наблюдатели на техните заседания. Последният протокол от тяхно заседание е качен на интернет сайта от 4 януари. Нека не се обясняваме, че не можело да се предава онлайн. Един протокол е хартиен, нали? Да. Както 4 януари, 3 месеца ние не можем да знаем какво става в Централната избирателна. По отношение на жалбите продължават да се публикуват без поименно гласуване. Казва се толкова за, толкова против. Че давате ли си сметка, ако в Народното събрание се гласуваше не поименно, не явно? Че в коя демокрация е това нещо? Искаме да видим кой е взел това решение. Имало ли е хора против него? Имало ли е дебат? Или някакви математици от някъде са дошли, пуснали са тази нова методика и останалите членове на ЦИК, които не разбират от математика, аз това съм убеден, дори не са разбрали за какво става дума, са изгласували. Това ще е още по-опасно. Разбирате ли, основната причина, по която аз подадах жалба до Върховния административен съд, тя е заведена от днес, видях току-що на сайта на вас. Кога трябва да получите отговор по тази жалба? ВАС трябва да реши в 3-дневен срок. 3-дневен срок. По изборния кодекс. Точно това исках да кажа. Самия факт, че се публикуват решения през нощта, преди уикенд, това е изключително подозрително. Значи ние използваме уикенда, хората ги няма. Първо, кой гледа непрекъснато интернет сайта на... Да, защото да кажем, срокът пък на обжалването също е 3-дневен. Като сметнеш събота и неделя, които са почивни дни, остава в понеделник някой с бързи рефлекси като вас да направи това. Сега трябва да уточня, тъй като времето ни свършва, да уточня, че в 15 часа Централната избирателна комисия ще има пресконференция и нашите колеги ще попитат за всичко това, което вие казвате.